Кратко да говоря за цените в Армения. Аз още очаквах, защото съм бил преди 10 години, да е малко по-ефтино от София. Не че ми прече да е скъп или какво ли не, аз мога да хача при нея, никакъв проблем, обаче това ми беше очакването да има поне малка разлика с София, защото са, нали, не е много популярна дестинация все още. Но цените са едно и също. Значи за едно кафе в Ереван, едно капчино да кажем, се плаща 2 евро и 20 стотинки, нещо такова. Което е нормално, не че е много висока сума, обаче е нормално, но за Армения, където минималната заплата е още, сигурно е по-ниска от колкото в България. Е голяма сума. И даже да кажем, витушката на Ереван може да се плаща 5-6 евро за едно капучино. И нещо, което ме изненада много, е, че на летището на Ереван се плаща от 6 до 10 евро за едно капучино, което е по-скъпо от летището на Хелсинки в Финландия. Нещо. Такива огромни суми се имат. Силно част от това е, че в Армения нямат много неща, следно гориво нямат, газ нямат, мисля. Значи имат си минерална вода, като в България имат гората, лес, като се каже на руски, лес имат. Значи дърво. И това няма достъп до морето. И силно ситуацията с Русия, Украина, но също така сегашната ситуация с Азербайджан прави ситуацията в страната още по-сложна. И това силно води до някаква вдигане на цените. В съветската система на метрото, което все още не е поменува в тези държави, нямат билети, като в София. Значи като се качите на метро, така ще е най-вероятно в цялата предишната Съветския съюз, поне така в Киев, Харкив, където съм бил, има жетони. Значи жетони са такива малки, да кажем, пластмасови монетки, които се купуват на гише. Значи нямат и автомати да ги където да ги купиш. Значи на гише чакаш на опашката и даваш една госпожа 100 драма, което е 23 стотинки на евро, да кажем 50 стотинки. Българска лева. И това е за еднократно пътуване в метрото. Значи този билет не се използва, този жетон не се използва за автобус, примерно. Там се плащат пак в брой, нямат билети даже. Плащаш на шофьори и това е. И това е наистина съветската система, от Русия дойде. И метрото е просто една линия, не е нещо много впечатляващо, не са били огромни инвестиции в системата, като в София. И това, но пак ефтино, безопасно е, значи всичко наред. За ривата се плащат същите суми, като в България, все пак 1 литър струва, да кажем, 1 евро. И това няма огромни разлики все пак. Хотелите пак едно и също. Следващите 10 години са се появили много хостели. Значи и туристите, които се пътуват на бюджет, те имат и достъп към Армения. Та може да се нощува от 5 до 7 евро и зад на нощувки от 2 нагоре до 10, 15 и затова имат
достъп до добрите хостели на, на града. Иначе за един добър хотел може да се плаща от 60 евро на нощувки и така нагоре. До, разбира се, 200 за една нощувка в Хилтон на Мариота. Иначе таксите са доста евтини, но аз знам руски на го знам достатъчно да пътувам в тези райони и мога да разговаря с шофьорите и да приловам цени. И за 30 км се плаща до 6-8 евро, което доста е изгодна цена. Извън града даже. Това, което виждате сега, е подземния шопинг център, който се казва Ташир Стрит. Ташир Стрит е главната улица на Ереван, пешеходна зона е, но поради ниските и високите температури, поразните сезони на през годината имат и подземен, тъй като ще стана доста неприятно в половината на годината. Сега това, което виждате, е закуската в хостела ми. Това струва... нощувката струва 10 евро и закуската 5. Значи доста изгодна цена за хубава закуска. Даже по-хубаво от няколко ресторанти. Всеки ден правят разни закуски. И това за сега. Надявам се, че ви е било интересно. Ще има още няколко видеа за Армения. И следват и влоговете с моите коментари на живо. Това е сега запис. И това за сега. Хубава вечер.